Нещо, което харесваме, е това да танцувам. Няма такова щастие. Самото начало. Попадаш в тотално различна среда, която обаче всъщност се оказа, че е много вдъхновяваща. Според мен си попадах на точното място за мен. Беше супер мотивиращо. От нас се изискваше доста сериозно физическо натоварване. Това на моменти на мен лично ми е било много тежко, но също пък време, когато заедно с цялата група преминаваш през цялото нещо, е супер, супер мотивиращо. За мен най-силните моменти са били все покрай наши презентации, представяния. Може би така най-силно си спомням първата ни презентация, защото страшно много се притеснявах. Бях толкова притеснена, нали, дали ще си направя движенията, дали ще си направя нещата както трябва, че изобщо не го приемах като нещо артистично, което правя на сцената, докато например вече при презентацията, която имахме с Сидра Бел и финалното ни представление Метроном, доста по-различно бих казала, че се чувствах, т.е. на самата сцена вече се чувствах като артист, който предава нещо на публиката, някаква емоция, някакво послание, и за мен е, нали, това изграждане, което се случи в една година, дори промяната в самата мене беше много силно. Нали, Dance PORT е една доста интензивна програма, има много презентации, имаш много възможност да се изявиш, и финалното представление вече си е наистина много силен проект, но въпреки това, това ни е първата така по-сериозна изява извън рамките на тази програма, и за нас абсолютно беше си предизвикателство. Беше огромно предизвикателство. Интересното е, че в Синер целият екип всъщност е от годината на Dance PORT, в която ние завършихме. Супер много се надявах наистина да участвам, защото гледайки предишните му спектакли и хората, които участват в тях, и просто много исках аз да съм част от следващите му проекти, защото за мен работата му е уникална. Много се зарадвах и страшно се развълнувах. Изкарахме нещо много, което да не сме подозирали, че го има в нас. Да. И в крайна сметка, нали, да ни удостоят с такава награда целият екип. Просто чувството е неописуемо.